Здравей, како Радке. Здравейте! Добре, окей, това го знам, да. Кажете сега, найде на ти да си говорим. Наистина ли си станала попадия? Наистина. Наистина. Който е играл, играл. Кака Радка, наистина искам да ти кажа, че Кака Радка се омъжи. При това за поп. Така ли? Да, наистина съм се омъжил. Какво си Кака Радка тук? Откакто станах попадия, Славчо, Да? всички ме питат, Како Радке, ще ти питаме нещо честно. Заслужаваше ли си? И аз, Слави, понеже съм искрена, викам да, заслужаваше си. Защото винаги съм си мечтала за мъж в униформа. И с хор. Господин... Вие хор ли сте, господин Трифонов? Така, значи не сте хор. Не сме хор! Искам да поздравя доктор Езекиев, Чакай сега. професор Чалъков Чакай малко. и Милко от Враца заболекара. Чакай. Промени ли си живота ти Како Радке, откакто се омъжи? Откакто се омъжих, Славчо, за съжаление спрях да играя на любимата си игра на корове. Честно казано, от години гасна по Иван Атанасов ванката. Почваш да прекаляваш вече. Ма защо? Разбираш ли? Много обичам да играя на кор. Да, прекаляваш вече, наистина. Добре. Да. Искам тогава да споделя моята любов. От години гасна по Иван Атанасов ванката. Да. Ма как да се омъжа за него, то като му намажа филия с лютеница и ако намажа покривката малко и той веднага почне да вика: не мъжи! Не мъжи! Не мъжи! Но тъй като нашата любов умря, нашата любов почина, искам, както е традицията, да разлея малко рекия. Чак! Не дей, бе! Чак! Престани. Наистина. Да. Престани. Не, наистина, казвам ти, престани. Няма, си пина малко. Казвам ти, престани, сериозно да, просто говоря. разбра какво ще направи, нали? Казвам ти, престани. Сериозно ти говоря. Избърши го това. Значи, Кака Радка стана парцал. Стани. Престани, бе. Стани и седни. Стани и седни. Не... Седни, ето Кака Радка парцала. Престани, наистина. Добре. Премести и това, премести дивана. Не дей... Ей, какви са тия презервативи? Здравейте! Искам да поздравя доктор Езекиев. Господин Трифонов. Помагаш ли на попа в църковните задължения? Разбира се, Кака Радка върши много работа в църквата. Да. Ония ден се бях качил на един стол да сменя кандилото, когато влезе едно джудже, погледна нагоре и каза: дядо попе, може ли да те питам нещо? И аз викам отгоре: аз не съм поп. А джуджето, гледайки нагоре, пак попита: а тогава, що имаш брада? Добре, значи да разбирам, Искаш ли да видиш брадата на Кака Радка? Не искам да видя брадата. Обръснала съм се. Да, не искам. Да разбирам, че вече си целомъдрена жена и си забравила предишните си палави навици, така ли? Да, бе, дай, ще ги зареже, когато Божинов кара гол. Глупости. Да. Носталгията по казармата ме кара ония ден да отида в най-близкото подделение. Подделение. Да. Не се пише СУ. Подделение, да, подделение. Да. И там войничетата ме наобиколиха и аз ги питах: и сега какво? Ще ме ръмбите ли? А войничетата отвърнаха: ами ако ние сме хор, да ти пеем. Ама ние сме войничета с това. И аз си запиши: без зор няма кеф. Значи да не те питам, какво мисли за нашия нов формат игра на хорове? За мен, господин Трифонов, най-голям шанс да спечели има хора
на децата на Евгений Димитров. Чак. Добре, Най-голям шанс. да те върна на друга тема. Да. Да, има ли много миряни в църквата? Това е защото... Ще ми отговориш ли? Има ли много миряни да. в църквата? Наскоро дойде един такъв... Дечко е дошъл. Дойде един и го така предразположих да ми се разкрием. Предразположи го да ти се разкрие. Предразположи го, да. Ми вика, сподели ми как Радке. Много съм грешен. Изневерих на жена ми 99 пъти. Какво ще ми посъветваш? Казах му, съветвам те да ги закръглиш. Добре, един откровен въпрос. Да. Заповядайте, господин Трифонов. Гей! Че виж? Престани. Гей! Готвиш ли се за музика? Ще го хвана. Престани! Престани, бе! Готвиш се за музикалното предизвикателство в понеделник вечерта. Значи трябва да ти кажа, че до тук те издържах само заради този въпрос. Ще се готви и ще пея много, ще пея всичко. Както винаги, как е готова да се разпръчи. Какво значи да се разпръчи? Разпръчотина. Разпръчи. Ще ти го кажа с една моя за лична... понеделник трябва да пееш песен. Готова съм, ще пея. Песен трябва да пееш. Да, и ще правя, Добре, ако трябва. ще го щупиш и ще стане проблем. Ако си щупа зъбът, Няма да да е си проблем. Като падна с мотора, щупи ли си зъбът? Щупи го. Как Радка беше бег с кош. Давай, кажи Давам. сега, за понеделника. Дай ми го това. Не, не. Не чакай, че го седнеш, а него ще го чупиш. Кой е баба? Зад тебе. Дай, кажи. Стига, бе! Ще го лапна. Няма да го лапаш. Ще го лапна. Няма да го лапаш. Ще го лапна. Няма да го лапаш. Не можеш. Кажи за понеделник. За понеделник ще го кажа с една моя лична история. Каква е тя? Вчера влизам в магазина и продавачката ми пита, какво искате, госпожа? Аз си викам шампанско, ягоди, гол мъж и секс. Иначе съм дошла за хляб.